Здравейте, уважаеми зрители! Онези от вас, които редовно следят нашето предаване, знаете, сме показвали тест с първия истински кросовър на Рено, наречен Captur. Защо отново имам автомобил, с който да направя няколко дневен тест? Това е една специална, лимитирана версия, наречена X-Mod. Кое е по-различното при този тестовия Captur с тези, които виждате по нашите пътища? На първо място, това е Flame Red. Червен цвят, който ще се предлага само за този модел. Това не означава, че само този цвят ще бъде на разположение. Има още 4 цвята, но този ярко-червен цвят, тази перла, червената Flame Red, се предлага изключително само за тази версия. Покривът може да бъде черен или бял. В предната и задната част има специални сиви пластмасови елементи, които предпазват бронята от надраскване при преминаване по пресечена местност, като в случая се намираме тук на една поляна. Габаритните размери на Renault Captur са следните. Теглото на тествания автомобил е 1170 кг. 17-цоловите гуми с размери 205 на 55 са монтирани върху алуминиеви джанти с черен диамантен ефект. Renault Captur е построен върху платформата на новото Clio. Предното окачване е независимо от Тик Макферсън, а задното е полунезависимо на трусионна града. Сервоосълвателят на волана е електрически. Спирачките на предните колела са с 260 мм вентилирани дискове, а задните са барабанни. Освен системи ABS и ESP, тестовият автомобил е оборудван и с асистент за потегляне по наклон. Голямата новост в лимитираната версия всъщност е монтирането на система Extended Grip, която за пръв път беше монтирана на Scenic X-Mod преди 2 години. Това всъщност е еволюция на обикновения Traction Control, която осигурява по-лесно придвижване в трудни условия, като пясък, кал, сняг и други. С помощта на въртящ контролер, разположен на продължението на централната конзола, може да се избере един от трите режима на работа – Road, Losgrund и Expert. Режим Road се използва по подразбиране. При избиране на режим Losgrund, въртящия момент и спирачното усилие се регулират автоматично, позволявайки по-голямо превъртане на предната колела с цел изчистване на грайферите за получаване на по-добро сцепление. При избор на режим Експерт, водачът сам контролира въртящия момент, а автоматиката регулира спирачното усилие. Който и от двата специални режима да бъде избран обаче, при превишаване на скорост 40 км в час, системата Extended Grip преминава автоматично в режим Road. Салонът на Renault Captur X-Mod е малко по-различен. Централната конзола, където е разположена мултимедията R-Link, има ярко-червен акцент. Същите акценти има и в страничните аератори за въздух. Едно от много интересните и много хубави неща са опционалните кожени седалки, които имат добре изразени странични опори. Доста широки са, могат да седнат и хора с по-голям диференциал. Те имат система за отопление. Настройките, разбира се, са механични, в 3 посоки, така че всеки може да намери удобното място за шофиране. На екрана на мултимедията R-Link могат да се гледат снимки, видео, показва се навигацията, аудиосистемата, всички видеомузикални формати могат да бъдат плейвани, има Bluetooth връзка, USB, версия X-Mod, има и кожен волан с вложка, която имитира карбон. В долната си част има никелиран елемент. Всичко това предава малко по-красив и малко по-скъп вид на автомобила. От селектора, който е разположен между предните седалки, се управлява работа на системата Extended Grip. Тук е бутонът за избиране на режим Eco и бутона, с който се избира
Какво да ползваме? Дали круиз контрола, темпомата или ограничителя на скоростта? Две много приятни и много удобни неща. В лимитираната X-Mod версия са включени електросгъваеми странични огледала, чието корпуси са цвета на покрива, система за помагане при паркиране с камера за заден ход и заден паркинг сензор, затъмнени странични и задно стъкла, тъмен интериор на таблото и вратите, кожени седалки с система за отопление, светлина и лента на жабката в червен цвят, датчици за осветеност и дъжд, автоматичен климатик, завиващи фарове за мъгла и аудионавигационна система Arlink. Задвижването на тестовия Renault Captur X-Mod става от познатия 4-цилиндров редови 1,5 литров DCI, който има турбокомпресор и по два клапана на цилиндър. Максималната мощност е 90 конски сили, а максималният въртящ момент 220 Нм. Скоростната кутия е 6-степенна EDC с два съединителя, задвижването става на предния мост. Динамичните характеристики на Renault Captur X-Mod са следните. Средният разход в края на нашия тест беше 4,1 на 100. Резултат очакван и абсолютно приемлив за тези условия.